Вече не само в Toyota, но и в mrcars.bg абсолютно нови Toyota с заводска гаранция, без да чакате 6 месеца и да правите поръчка. Къде? На нашата база на околовръстен път 86. Toyota RAV4 2024-2005 хибрид на 14 км, повтарям, с заводска гаранция. Колата е с абсолютно всички възможни екстри за модела. Намира се, пак казвам, на нашата база в град Пловдив и се продава за 87 000 лева. Като историята на този автомобил е следната. Закупихме я на търг от Европа. Доста често изкачат такива абсолютно нови автомобили с гаранции за хората, които искат да карат нови коли и да не чакат в официалните представителства по 5-6 месеца и така нататък. Просто влизат, намират mrcars.bg, свързват с някои от нашите менеджери и ние правим всичко възможно да намерим вашата кола в рамките на вашия бюджет и да ви я докараме. Какво по-добро от това? Нова кола на по-ниска цена с гаранция. mrcars.bg. mrcars.bg